Благословение в сърце. Благодаря за сърце. Християните винаги са пример за етнически мир, за доброта, за уют, за душевен комфорт, за любов към хората, за любов към жената, любов към децата. Нашия проект е с призив за грижа към корените на лката. Нека жената да бъде като един корен, който да я поливаме не само на основа, да я покриваме, да я поливаме с любов, с нежност, с доброта, с разбиране. Знаем колко много вие давате на нас, мъжете. Ние не можем без вас и с това ви благодарим от сърце, че давате живот, уют, топлина, грижа, всеки ден, всяка нощ. Тук тази вечер съм с моята внучка, Афродита. Бих искал да ви помоля да я поздравите за нейната смелост, за да има един месец, с любезната покана на госпожа Йотина, преклон към нейната доброта и да забрави мигно в нейния живот, че първият концерт, първият ден, в който тя е излязла въобще от своя дом, в община Вирково с преклон и благодарност към нея. Благодаря ви от сърце, госпожа Йотина. И следващото изпълнение, знаете, към сметата О Соле Ниро, специално за вас всички.